Утре вечер 20 часа BTV. Коремчета, преминавате през толкова щастливи и мъчителни моменти. Нож-ПА се усвоява бързо и напълно. Действа директно върху болезнените спазми в корема и бъбреците. Вземете Нож-ПА, за да не ви боли. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Ами десерт? Щом искаш качествен десерт, знай сладолед фамилия да носи млечна радост е експерт. А имате ли място за десерт? Десертът идва! Ако искаш лятото да продължи, манго и кокос фамилия ти вземи. И в пролет, лято, есен, зима, винаги фамилия ще има. Днес на барбекюто пак ще се яде. Ако черният ти дроб можеше да говори, щеше да ти каже, че му вредиш с алкохола, лошите си навици и храни. Есенциален лекува омазнения черен дроб и го възстановява клетка по клетка. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Свежите оферти на Т-Маркет. До понеделник специални дни на избрани бомбони Пергале с 50% отстъпка с карта Благодаря. На избрани местни продукти Екомес с 20% намаление с карта Благодаря. И на избрани продукти Райзъп с 20% по-ниски цени. Т-Маркет. Практичният избор. От създателите на Невробекс. Представяме ви новият Невробекс Плюс при проблеми свързани с увреждане на периферните нерви. Невробекс Плюс е мощен комплекс от уридин монофосфат и витамини от групата Б с максимална концентрация на витамин B12. Невробекс Плюс – експертна грижа за периферната нервна система. Не отлагай грижата за себе си за утре. През октомври в SoFarmacy, на SoFarmacy BG и в SoFarmacy App те очакват супер оферти с отстъпки от 20 до 40% на над 250 продукта, витамини и минерали, за да се погрижиш за себе си днес, не утре. SoFarmacy. Повече грижа. Много хора страдат от магнезиев дефицит, а дори не го подозират. Крампи, сърцебиене, умора са симптоми за недостиг на магнезий. Но как се преодоляват? Магне B6 с над 3000 мг магнезиев лактат в максимална дневна доза и витамин B6 се усвоява отлично в организма и действа по-бързо. Магне B6 лекува крампи, сърцебиене, умора само за месец. В голяма опаковка от 60 таблетки. Магне B6. Силата за теб и мен. Лекарство без рецепта за лица над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Аз обичам България. Утре вечер 20 часа BTV.